Здравейте! Днес сме ви подготвили изключително смущаващи видеа, които ще ви накарат отново да спите до родителите си. Но не мислим, че ще успеете да ги изгледате. Внимание! Не можем да гарантираме за достоверността на видеата. Сами можете да прецените дали ще повярвате. Ужасяващо гледане. Номер 12. Стара сграда. Ще започнем видеото с много интересно събитие, заснето на камера. Тези ютубъри са решили да разгледат стара изоставена сграда, без да осъзнават на какво могат да се натъкнат. След претърсване на мястото, когато са на път да си ходят, се случва нещо ужасяващо. Tu kurwa nikogo nie ma, debilu zajebany.